Здравейте от моят YouTube канал. В това видео ще говоря за обслужване на Volvo 2024 година, двигател, който е дизелов и един от последните дизелови агрегати. Ако видеото ви хареса, не забравяйте се абонирайте в моя YouTube канал. Обслужването ще бъде в оторизирания дилър на марката Volvo в град Варна. Като реално автомобил е закупен от София и малко по-подробна информация ще давам за неговото обслужване. И ако видеото ви харесва, изгледайте го до края. В крайния диапазон ще кажа цената на обслужване, какво включва в нея и съответно ще споделя и за някои други марки, които са гаранционни и за гаранционно обслужване. Така че първо ще покажа колата, ще покажа нейното обслужване и започваме. Обслужване на автомобил, къде? В Volvo Варна. Става дума за гаранционна кола. Малко по-подробна информация ще кажа колко лева струва обслужването на двойка дизел мек хибрид на Volvo автомобил 2024 година, последното дизелово поколение. Като за начало, горе на приемната сме, стоим и чакаме. Пуснали сме си едно кафенце. Автомобила мога да покажа къде е приемната, за да се види с точност. Ето я колата, запалиха го още малко, правят и апдейт на софтуера. Това горе е шоурума, където е една сервиза. И тук правят ремонти. Продължава апдейта по колата. Показах ви колата, показах ви обслужването, колко лева струва самото обслужване. Видеото няма да бъде дълго, ще бъде сравнително кратичко. Обслужването на колата струва около 860-70 лева. Какво включва това нещо? Това нещо включва двигателно масло, което е по спецификация и литрите, колкото го дават по спецификация, съответно включва маслен филтър, въздушен филтър и включва филтър купе. Кой филтър не е включен? Не е включен горивния филтър. Защо? Сега доста хора ще попитат, защото колата е на 9000 км. Тук в момента ви показвам в ъгълчето да се види и тя не е направила повече от 25 000 км. Моят опит показва, че километрите, които са на автомобили все още чисто нови и не са минали определено високо количество километри, филтрите ги подменят или на 25 или на 50 000 км. Така че това е като подробност и спецификация, която можете да си имате като плюс. Реално исках да кажа колко лева струва обслужването на други видове автомобили. Приблизително на Mercedes излиза на същата цена, включително и на Renault съм обслужил, включително и на Volkswagen. Най-ефтино, примерно, ми идвал на Dacia. Като цяло, тя е доста ниско бюджетен автомобил. Приблизителните им цени за обслужване на всички видове автомобили, може би по-ниско ми идвало на Peugeot, около 400 и няколко лева, около 500 лева, който пак не включва горивния филтър. Става дума само за дизелови автомобили, не за бензинки. Така че с това успявам да дам пълна и подробна информация накратко. Както казах, видеото ще бъде кратичко, не ще да го удължавам. Надявам се, че ви е харесало. Ако още един път казвам, видеото ви хареса, не забравяйте се, абонирайте в моят канал за всички въпроси, които са свързани с самото видео. Пишете долу под коментарите, старая се да отговарям и отговарям само на коментари, които са по темата на видеото. Благодаря.